Първо послание на светия апостол Павла до Солуняни Глава първа Павел, Силуан и Тимотей до Солунската църква в Бога Отца и в Господа Иисуса Христа, благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Иисуса Христа. Винаги благодарим на Бога за синцеви, като ви споменуваме в молитвите си. И непрестанно помним делото на вашата вяра, труда на вашата любов и търпението на надеждата ви от Господа Нашего Иисуса Исуса Христа, пред Бога и Отца Нашего. Знаем, възлюбени братя, за вашето от Бога избиране, защото нашето благовестие беше към вас не само със Слово, но и с сила, и с Духа Светаго, и с голяма увереност. Сами знаете какви бяхме за вас помежду ви и вие станахте подържатели нам и Господу, като при много скърби приехте Словото с радост от Духа Светаго, го, тъй, че станахте образец за всички вярващи в Македония и Ахая, защото от вас проехтя Словото Господне не само в Македония и Ахая, но и навред се пронесе славата за вашата вяра в Бога, тъй, че няма нужда ние нищо да казваме защото вярващите сами разгласят за нас, какво беше идването ни при вас и как от идолите да се обърнахте към Бога, за да служите на живия и истински Бог. И да очаквате от небесата Неговия син, когато Той възкреси от мъртвите Иисуса, който ни избавя от идещия гняв. Глава 2 Вие сами знаете, братя, че идването ни при вас не бе на празно, макар и пострадали, и поругани, и попреди и в Филипи, както знаете, ние дръздахме в Бога нашего, да ви проповядваме Божието благовестие с голям труд, защото нашето учение не произхожда нито от заблуждение, нито от нечисти подбуди, нито от лукавство, но както Бог ни удостои да ни повери благовестието, тъй говорим, не за да угаждаме на човеци, а на Бога, който изпитва сърцата ни, защото нито сласкателни думи се отнесохме някога към вас, както знаете, нито с корисна умисъл Бог е свидетел, нито човешка слава дирихме, било от вас, било от други, макар и да можехме да се явим с важност като Христови апостоли, при все това ние бяхме благи сред вас, също както кърмачка се отнася нежно с децата си. Тъй ви бяхме обикнали, че бяхме готови да ви предадем не само благовестието Божие, но и душите си, понеже ни бяхте станали драги. Защото помните, братя, нашия труд и мъка, работейки денем и нощем, за да не отекчим някого от вас, ние ви проповядвахме благовестието Божие. Свидетели сте вие и Бог, как свято, праведно и безукорно постъпвахме пред вас, вярващите, защото знаете, че всеки го от вас, както баща децата си, ние подканяхме, молехме и убеждавахме да постъпва достойно за Бога, който ви призва в своето царство и слава. Затова и ние непрестанно благодарим на Бога, задето като възприехте слушаното от нас, Слово Божие, усвоихте го, не като Слово човешко а като Слово Божие, каквото е и наистина, което и действа във вас, вярващите. Вие, братя, станахте подържатели на Божиите в Христа Исуса църкви, що са в Юдея, понеже и вие същото претърпяхте от своите едноплеменници, каквото и те от юдеите, които убиха и Господа Иисуса, и Неговите пророци, и нас изгониха. И Бога не угаждат, и на всички човеци се противят, които ни пречат да говорим на езичниците да се спасят, и с това винаги допълнят греховете си, но постигна ги гневът до край. А ние, братя, осиротели от вас за късо време по лице, а не по сърце, с още по-голямо желание се старахме да видим лицето ви. Заради това ние, най-вече аз, Павел, и веднъж, и дваш поискахме да дойдем при вас, но попречени сатаната, защото кой е наша надежда, или радост, или венец за похвала, това не сте ли и вие пред Господа нашего Исуса Христа при Неговото пришествие? Да, вие сте нашата слава и радост. Глава трета Поради това, като не можахме вече да търпим, Намерихме за добре да останем сами в Атина и изпроводихме Тимотея, наш брат и Божий служител и наш сътрудник в Христовото благовестие, за да ви укрепи и утешива вярата ви, та да се не смущава никой в тия скърби, защото сами знаете, че за това сме отредени. Защото ние, и когато бяхме при вас, предсказахме ви, че ще страдаме, както се и случи. И вие знаете, поради това, и аз като не можах вече да търпя, пратих да узная за вярата ви, да ви някак да ви е изкусил изкусителят, да да отиде на празно нашия труд. Но сега, след като от вас дойде Тимотей при нас и ни донесе добра вест за вашата вяра и любов, и че винаги имате добър спомен за нас и купнете да ни видите, както и ние вас. Ние при всичката ни скръп и нужда се утешихме за вас, братя, с вашата вяра, защото ние сме живи сега, когато вие стоите в Господа. Каква благодарност наистина можем да въздадем Богу за вас, за всичката радост, с която се радваме поради вас, пред нашия Бог, като ден и нощем твърде усърдно се молим, за да видим лицето ви и да допълним недостига на вашата вяра а сам Бог и Отец наш и Господ наш Иисус Христос да насочи пътя ни към вас. Вам пък Господ да наспори и преумножи любовта един към друг и към всички, каквато имаме и ние към вас, за да утвърди сърцата ви, да бъдат непорочни в святост пред Бога и Отца нашего, при дохождането на Господа нашего Исуса Христа, с всичките му свети. Амин. Глава четвърта И тъй, братя, молим и ви увещаваме в Христа и Исуса, защото вие, след като научихте от нас, как трябва да постъпвате и да угаждате Богу, както и постъпвате, повече да преуспявате в това, защото знаете какви заповеди ви дадохме от Господа Исуса. Тази е волята Божия. Да бъдете осветени, да се въздържате от блудство, всеки от вас да умее да запазва своя съсъд, святост и чест, а не в поход на страст, както и езичниците, не знаещи Бога, и да не престъпничи и измамва в това нещо брата си, защото Господ отмъщава за всичко това, както и попреди ви говорихме и свидетелствахме, защото Бог не ни призува към нечистота, но към святост. И тъй, който отхвърля това, той отхвърля не човека, а Бога, който и даде своя свети дух в нас. А за братолюбие няма нужда да ви пишем, защото вие сами сте научени от Бога, да обичате един други го, защото тъй и постъпвате с всички братя по цяла Македония. И молим ви, братя, още повече да преуспявате и усърдно да се стараете да живеете тихо, да си гледате работата и със собствените си ръце да работите както ви заповядахме, за да се държите благоприлично към външните и да нямате нужда от никого. Не искам, братя, вие да не знаете за починалите, за да не скърбите, както и другите, които нямат надежда. Защото ако вярваме, че Иисус умря и възкръсна, то и починалите в Иисуса Бог ще приведе с него. Проче, това ви казваме чрез Слово Господне че ние живите, които останем до пришествието Господне, няма да изпреварим починалите, защото сам Господ с повеление, при глас на Арахангел и при тръба Божия, ще слезе от небето и мъртвите в Христа ще възкръснат първом. После ние, останалите живи, заедно с тях ще бъдем грабнати на облаци, за да срещнем Господа във въздуха и така винаги с Господа ще бъдем. Проче, утешавайте се един други с тия думи. Глава пета А за времената и годините, братя, няма нужда да ви се пише, защото сами вие твърде добре знаете, че денят Господен ще дойде тъй, както крадец нощя. Защото кога рекът мир и безопасност, тогава внезапно ще ги постигне гибел, както родилни болни постигат трудна жена и няма да избягнат. А вие, братя, не сте в тъмнина, да не да ви завари като крадец, защото всички вие сте синове на светлината и синове на деня. Ние не сме синове на нощта, нито на тъмнината. И тъй, нека не спим, както и другите, а да бъдем бодри и трезвени, защото които спят, нощта спят и които се опиват но се опиват. Ние пък, бидейки синове на деня, нека бъдем трезвени, като наденем бронята на вярата и на любовта и шлема на надеждата за спасение, защото Бог ни определи не за гняв, а за да придобием спасение чрез Господа нашего Иисуса Христа, който умря за нас, да ние будни ли сме или спим, да живеем заедно с Него. Поради това, увещавайте се помежду си, и се назидавайте един други го, както и правите. И молим ви, братя, да уважавате оние, които се трудят между вас, които са ваши предстоятели в Господа и които ви наставляват, и да имате към тях преголяма любов заради делото им. Живейте в мир помежду си. Молим ви също, братя, вразумявайте безчинните, утешавайте малодушните, Подкрепяйте немощните и бъдете дълго търпеливи към всички. Гледайте никой никому да не отвръща зло за зло, а винаги желайте доброто и един другиму и на всички. Винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото такава е спрямо вас волята Божия в Христа и Исуса. Духа не угасяйте, пророчествата, не унижавайте, всичко изпитвайте, о доброто се дръжте, въздържайте се от всякакво зло, а сам Бог намира да ви освети напълно и целият ваш дух и душата и тялото да се запази без порок при пришествието на Господа нашего Иисуса Христа. Верен е оне, който ви призовава, който и ще стори това. Братя, молете се за нас, поздравете всички братя със своето целуване. Заклевам ви в Господа да прочетете това послание на всички свети братя. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с вас. Амин.